Стана дума на форума за така наречените нелегални сондажи, които трябва предстои да бъдат узаконени. Те могат ли да бъдат обект на тези инвестиции? Всичко би могло да бъде, сондажите също, но имайте предвид, когато говорим за нелегално, какво прави нещо нелегално? Прекалената административна тежест при създаването. Това прави нещата нелегално. Аз си мисля, че ако се намали административната тежест по отношение на издаване на разрешителни, рязко ще намалят такива нелегални. Аз нарочно влягам това определение нелегални сондажи. Те са необходими. Те са необходими, за да извършат тази дейност. Дали са легални или нелегални, ние трябва да анализираме като държавни хора защо са нелегални. Дали само тези ползватели са виновни или има и други. И трябва да отстраниме това нещо час по-скоро, да направим така, защото държавата наистина да има ангажимент. Затова, ако ви обработвате примерно 1 хектар, 10 хектара, на вас да ви се полагат 1, 10, 20 кубика, да ви се водните сдружения ще бъдат ли допустими с проекти по подмярка 4.1, свързани с напояване? Мисля, че да.